Здравейте, аз съм Звездонощ и това отново е играта GTA San Andreas. Сега имам мисия с OG Lock отново и с Sweet, може би. Тук няма ли една кола? Защо ми беше толкова приближена камерата, много неприятно. Не видим да... Имам ли пръскало? Не, вече нямам пръскал. Да видим да си откраднем кола от някъде. Ай, тази ще свърши работа, само полицията да си тръгне. Мерси. У, там има някаква интересна червена. А, не, че, червена. Синя, до това червеното за... Искам тази кола. Не, заключена е. Окей. Okay. Та, нека вземем мисия с... Де да знам, последно играх с Soulja Lock. Поне така си спомням. Нека вземем с Sweet Topът. Оу, е, най-сетне оръжа. О! Oh! Това е такси, в което се блъснах преди малко. Да не ма сгазим по време на катсина. Какво трябва да правим? Така, Green Park е територия на лилавите. Добре, разбрах и... Трябва ги да се сбия с тях. И после да ги избия, за да им взема територията. Я да видим. Мисля, че защото читнах в последния епизод, ще имам доста пари да си купя неща. Значи, армор. Имам... Submachine guns. Как са? Left shift. Я. Yeah. А, такова имам. Ама ще си купя малко. Назад как се връща? Return. Нещо друго, пистолет имам. Ай, ще купя малко. Е, добре. Не ми трябва повече явно. Яка кола. Дай ми колата. Опа, полиция. Нищо не сте видели? А, видели са. Така, сега трябва да отидем. Сори. Ох, къде се заврях? Много... Оскъдно облечени жени има тук. Сега трябва да се стрелям с тея. Почна се. Ау, ау, ау. Нещо не им се умира. Много пари даде това. Оп, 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 по-бързо. Не има хелп наблизо. Оу, оу, оу! Оу! Добре, че му я изчакаха. First wave. Къде са другите? Предчувствам, че ще стане по-мощничко. Ето, а, то ми ги показва.
Хайде де. Мале, колко са здрави те. Ау, ау, ау. Направо напълнил го с лово и нищо не му става. Май, просто съм много неточен. Добре. Дали да не ги стрелям с пистолета? Може да е по-добрия вариант. Сякаш пистолета е малко по... уцелващ. Да, този веднага падна. О, има и броня. А, къде сте? Ага, е това. Не ми пипай колата! Yeah, май успяхме. Естествено, полицията, никаква реакция. Просто дойде да види коя стая и каза като... А, ти ли си? Няма проблем. Веднага нашите дойдоха тук, просто да си висят в парка. Това е една от малко неприятните части на Сан Андреас, че спомням си, че към края, за да продължиш с една от мисиите, трябва да си да си спечелил максимално много територии и периодично те тръгват да се бият с вашите хора и да ви вземат териториите и постоянно трябва да, като минеш от някъде и трябва да нападаш или да дефендваш територии, което е малко скучно. Ко? А сега ще го гоня тоя. Е, че лесно беше. И сега да вземем хелта и бронята, защото поне е... дали се ги, нека да ги използваме. Хелта всъщност няма как да го взема, защото явно ми е пълен, но нека вземем бронята. Е, ло, не магази. Колата ми тук ли е още? Не, няма я. Е, жалко. Господин полицай, смятате ли да помогнете на тази престрелка? Господин полицай? Този се опитва да ми продаде... Той се опитваше... Май да ми продаде наркотици пред полицията, докато човек ма стреля. И никаква реакция. Опитвам се да го накарам да оцели полицая. Обаче той полицай... А! Оцели го! И... Това е реакцията! Аз ако му... изкарам пистолет... Той просто не му се реагира на това полицай явно. В момента би трябвало да му гони полиция. Ехо! Ехо! Някаква реакция? Ни! Просто избяга! А сега? А, нашите хора почнаха да го стрелят. Е! Явно това беше от към страна на полицията. Какво правим? Имам мисия с OG Lock, която мога да взема. Какъв хеликоптер? Ехе. А, той не е за мен. Той човек си има, ще кажа, има си линейка пред тях, ама по-скоро явно има линейка и нищо не правят по въпроса. Аре да вземем мисията с OG Lock. Loke, is he available for communication? Who? Loke? Man. Oh, you mean Jeffrey. Yeah, our appliance technician called in sick, so Jeff, Loke, he got promoted. So? So? He's out back cleaning the fryer. Promoted. А то чистишь туалетный иначе.
Watch this so tight right now. It's about to bust. So you happy now, homie? Happy? Man, hell no. I can't take this shit much longer. Man, I'm an artist. I'd rather be inside. Man, I can't get a deal for nothing. Motherfuckers always want to keep a nigga down. And that CPO, Mad Dog's manager, is putting on me real heavy, man. He covering my style for real. Heavy? Man, he 5'3". But that fool's strong. Man, we gotta take him out. He done blackballed me, man. I can't get in the game no way. I told you, I'm an artist, a communicator, and nobody can even hear my message. He going around telling everybody I'm whack. Well, he obviously ain't heard your new shit. That shit is outrageous. That's what I'm talking about, man. Down with a frown, on the tail, a sad clown. All right, so what you want me to do? I want you to take that motherfucker out. Quit? Kill him? Well, I ain't mean, Dana. Listen, he gonna be attending some award ceremony. And that's the only time he leaves dog side. Чува да убивам някой. Подозирам, че няма да е толкова просто. О, забравих да видя какво пише. Но просто ще опитам да отида до маркера и да се надяваме, че ще бъде лесно. Все пак имам броня, имам оръжие. Дали ще трябва да го гоня? Я да взема по-хубава кола. Просто за всеки случай. Аха. И какво правим сега? Image the car to force the driver out. Hey, what the fuck are you playing at? Добре. Ще се правя на... Тук има ли такова за репер, че не виждам от... Май има. Ще се правя на шофьора на този човек. Пише, че има, ама как се отива така? Може би... Той ли е? Да, това е. Така... Don't damage the car. Имам време преди... Има някакъв час, до който трябва да стигна. Добре, че е наблизо. Оп, няма блъскай, няма... за малко. Ще трябва да паркирам колата. Това достатъчно ли? Не. Добре, достатъчно е. И сега? Ще го отвлечам ли? Едма дила. Сега ще трябва да карам средата между тези двамата. Те карат много бавно. Дай газ, човече! Поне е наблизко работата. Ехей, колко много охрана. И как се разхождат с пистолетите? Today we taking the scenic route via the bottom of the ocean. Ooh.
Тази жена защо виката? Толкова лошо. А, добре, спря да вика поне. О! Маля, тая жена как вика. Чак ми е неприятно за нея. И... Човек каза, че не можел да плува. Да, но жената да може да плува, защото... Май и тя не може да плува. Та... Кой стреля? Кой стреля? Просто някой си стреля. Та, надявам се, че ви е харесало. Това беше този епизод. И сега ще отида да сейфвам и ще се видим в следващия епизод. Чао!